събрали в Божието име. Искам да ви попитам, когато бяхте малки, дали обичахте да четете приказки или да са ви чели приказки? Най-вероятно да. Приказките по принцип са едни кратки разказчета, които има поука в тях. Завършат винаги с някаква поука. В Библията е изпълнена с такива разкази, които може да извлечем не само една, ами и повече поуки. Но е интересно, че виждаме и как Бог се намесва в живота на всеки един персонаж в тези разкази. В тези разкази ние можем също така и да се огледаме. Може да припознаем себе си. И както се пее в тази песен, която изпяхме, обичам да разказвам за вечните неща. И аз обичам да разказвам разкази, особено от Библията. И в този час аз ще ви представя една такава история, която е описана в Първо царе, 25 глава. Трябва да се принесем някъде около 3000 години назад във времето. Тогава, когато Божия народ вече е завладял ханаанската земя, когато земята е разпределена между отделните племена и всъщност действието се развива в територията на племето Юда. Става въпрос за град Маон, който е в планинската част на Юдея, защото там живее един от главните персонажи, Навал. За него е писано, че той е един богат фермер, занимава се с животновъдство, тъй като той отглежда там около 3000 броя овце и около 1000 кози. Казва се, че той е много богат. Значи, както разбираме, това негово богатство не се изразява в финансови средства или финансови инструменти, както сега е модерно да се казва, но в многобройните стада и многото глави добитък. Името на Навал значи, че той е много зъл човек, много груб, много лош. И ние не знаеме дали това име е по рождение дадено на него от неговите родители или това е някакво прозвище, което отразява неговия характер. Обикновено родителите, когато им се роди дете, искат да дадат някакво красиво име, но знаете, че в Библията има случаи, когато Господ се намесва и казва, това дете ще се казва така. Така беше преди раждането даже на пророк Йоан Кръстител. И също така за децата на Осия от Гомер. Но ние можем само да гадаем и не знаем нищо, нали, за произхода на това име. Другото, което е, този град се е намирал, пише в Библията, до Кармил. Значи мястото, за което говорим, това е в южната част на страната, а не е този Кармил, който пророк Илия се срещна с Вааловите пророци. Другия Кармил е на север. И както разбрахме, самия човек Навал, той е груб, зъл, къвгаджия, пияница, беззаконник. Той не вярва в Бог, отхвърля всякакъв авторитет. Изобщо има една такава, може би, основана на неговото богатство, една гордост и изобщо бил много неприятен човек. С него се общувало много трудно. И това четем в втори стих на главата, която казах. А в Маон имаше един човек, чиято работа беше в Кармил, и човекът беше много богат и имаше 3000 овце и 1000 кози. Той стрижеше овцете си на Кармил. Името на човека беше Навал, а името на жена му Авигея.
Жената беше благоразумна и красива на вид, а мъжът беше жесток и зъл по стъпките си и той беше от рода на Халев. Интересно, че тук виждаме две вселени в едно семейство. На една страна красива и благоразумна жена, на другата страна един човек с много лоши качества, но въпреки това те са съществували като семейство. Интересно, че Навал произхожда от рода на Халев. Предполагам, че се сещате кой е той. Това е един от двамата, заедно с Исус Навин, които дадоха добро свидетелство, когато оглеждаха ханаанската земя и Божия народ трябваше да влезе след изхода от Египет. Те двамата единствено от старото поколение оцеляха след странстването 40 години в пустинята и когато влязоха вече племената в ханаанската земя и когато се разпредели земята, той пожела да му бъде даден град Хеврон. Той го съгради и там живееше до края на живота си. Интересно, че град Хеврон е на 80 км от град Маон, където говорим за нашия герой Навал. Така. Друг важен персонаж, това е Давид, който е верният Божи служител. И интересно, това е младия Давид. Той по това време той бяга от тогавашния действащ цар Саул. Но има и друго нещо, че той вече беше помазан, тъй като Саул беше отхвърлен от Бога като цар на Божия народ. При живе пророк Самуил го беше помазал за цар над Израел. И това четем в първи стих. После Самуил умря и целият Израел се събра и го оплака и го погреба в дома му в Рама. И Давид стана и слезе в пустинята в Аран. Имаше между Давид и Саул имаше едно напрежение, тъй като по едно известно време Давид живееше в царския дворец, но след като Саул разбра, че Давид е помазан и че той ще го замести, имаше дух, който владееше Саул и той търсеше да го убие. Затова Давид естествено бягаше. Той имаше своите последователи, така Давид успя да събере една войска от 600 мъже, млади мъже, които по някакви причини те искаха да го последват. Някои бяха обучени войни, други бягаха от правосъдието и по най-различни причини. Но тези мъже го следваха и както пише в стиха, те тогава бяха в пустинята в Аран. Пустинята в Аран беше точно до тези места, където Навал отглеждаше своите овце, тъй като там имаше много добри пасища с тучни ливади, но те бяха заобиколени от неблагоприятни, неплодородни места, включително и тази пустиня. Там беше и пътя за соленото море и бяха близко до границата на Южното царство, на Израел. Така. И тук може да си зададем въпроса, защо Бог изпраща Давид в пустинята. Може да намерим аналогия, тъй като и в уроците учим, търсим аналогия обикновено, паралели. Можем да си спомним, че Моисей преди да стане водач на Божия народ, той 40 години пасеше овцете и беше в пустинята. Исус Христос също, само че 40 дена, беше в пустинята преди да почне своята публична дейност. Тук при Давид също виждаме
това нещо. Той броди не само в тази пустиня, по-нататък и на други неблагоприятни места. Може би това е един подход на Бог към хора, за които Той иска да ги използва, да бъдат водачи на Божия народ, за да могат те да се смирят при тези неблагоприятни условия. И интересно, че Давид бяга, крие се и представете си как може да бъде изхранена една такава войска от 600 души. Какво може да намерят храна, изобщо подслон и не са благоприятни условията. Затова четем от 27 глава, пак на Първо царе, какво са правили Давид и неговите войници. Това е историята, когато Давид се крие при гетския цар Анхус и Давид и мъжете му излязоха и нападнаха гесурците, гезерците и амаличаните, защото те от древността бяха жители на земята по пътя за Сур, чак до египетската земя. И Давид нападаше земята и не оставяше жив нито мъж, нито жена и вземаше овцете, говедата, магаретата, камилите и дрехите и после се връщаше при Анхус. Както виждаме, те непрекъснато грабят, нападат, убиват и това го правят, за да не остане никой жив и да издаде къде е тяхното местоположение. Но в това време те малко или много са срещали пастирите на Навал. Давид смята, че трябва да защитава тези пастири и тези земеделци, защото по този начин той върши Божията воля. В тези дни намерението на Йехова е потомците на Авраам, Исак и Яков да живеят в тази земя и следователно Давид е осигурявал защитата от нашественици, разбойнически дружини, зверове. И за него това е било свята служба. Значи виждаме Давид как се е отнасял към евреите, към своя народ, и когато е бил в техните земи и когато е нападал останалите народи. Естествено, че той може да подходи по същия начин, да я взема от овцете, на пастирите, които е срещал, но той не го е правил. И той е бил като един щит около тези стада. И също и служителите, защото освен други банди, други, които са върлували там, е имало опасност и от много зверове. Интересно, че Давид, поради своята дейност там, той е успял да прогони абсолютно всичко и необезпокоявани пастирите са си вършили своята дейност, следствие на което те не са понасяли загуби. И тук четем по-надолу в същата глава. И когато Давид чу в пустинята, че Навал стрижа овцете си, Давид изпрати 10 момчета и Давид каза на момчетата: изкачете си на Кармил и идете при Навал и го поздравете от мое име. И кажете така: да си жив, мир на теб, мир на дома ти и мир на всичко, което имаш. И сега чух, че си имал стригачи, а твоите овчари бяха с нас и ние нито им навредихме, нито им се изгуби нещо през цялото време, докато бяха в Кармил. Попитай момчетата си и те ще ти кажат, затова нека момчетата намерят благоволение в очите ти, защото в добър ден сме дошли, моля те, дай на слугите си и на сина си Давид, каквото намери ръката ти. И момчетата на Давид дойдоха и говориха на Навал от името на Давид. Според всички тези думи изчакаха, но Навал отговори на слугите си, на слугите на Давид и каза: кой е Давид и кой е Есеевия син? Много са днес слугите, които бягат всеки от господаря си. Да взема ли сега хляба си и водата си и месото, което заклах за стригачите си, за да го дам на хора, които не знаем откъде са? И момчетата на Давид тръгнаха обратно по пътя си
И се върнаха и дойдоха, казаха на Давид всички тези думи. Интересно, че един път в годината овцете се постригва тяхната вълна и това е било точно такова време. Тогава всички стада се събират и може да се отчете дали имат приръст, дали имат загуби. И може един фермер, който се занимава с тая дейност, да направи една добра равносметка. Обикновено това е ден на радост. И затова Давид използва този случай, тъй като той е положил известен труд и смята, че би трябвало той да получи един вид подарък или заплащане в вид на храна. И затова той подбира много любезни думи, които той научава своите 10 момчета, които изпраща при Навал, за да може, нали, да изпроси това, за което четохме. А момчетата на Давид дойдоха и говориха на Навал от името на Давид, според всичките думи, и изчакаха. Но Навал отговори на слугите на... Да, и го прочетохме. Тук още нещо. Навал казва, кой е Давид? Дали той не знае кой е Давид? Дали не знае кой е Саул? Дали не знае за напрежението между Давид и Саул? Най-вероятно ги знае, защото той казва, кой е Исеевия си. Значи той знае, че Давид е от Исеевия род. Но това, което казва, че той няма да даде нищо, защото той го приема като един обикновен беглец от своя господар. Един вид предател. Тук можем да помислим дали Навал е бил лоялен към действащия цар. Най-вероятно не. Той не е лоялен към никого. Той не приема никакви авторитети, но той просто отхвърля и самия Давид. Можем да кажем, че тук има един принцип на психологическа проекция, тъй като качествата, които един човек притежава, обикновено той ги прехвърля върху другите хора. Може би сте били обект на такова нещо и смятат, че всички са като тях. Така. Другото, което можем да кажем, че докато Давид е по тези места, Навал не е загубил нито една овца или коза. Обаче Навал е много стиснат и не иска да дава от скъпоценното, от водата, от хляба, от месото, което е приготвил за своите стригачи. Навал знае, че Давид ще бъде бъдещия цар на Израел, но изобщо това не го взема под внимание. И затова, връщайки си момчетата при Давид, те му разправят какво се е случило и как мислите Давид е реагирал. Той избухва в гняв. Той очаква, че ще получи нещо, но въпреки това те си идват с празни ръце. И в 13 стих четем: тогава Давид каза на мъжете си: всеки да припаше меча си, и всеки припаса меча си. И Давид също припаса меча си и около 400 мъже излязоха след Давид, а 200 останаха при вещите. Както виждате, емоционално Давид подхожда, обхваща го ярост, гняв и както те са свикнали да ходят, да нападат, да убиват, така решава тази войска да тръгне към имението на Навал. Надвисва една страшна буря, която все още търпи развитие. Трябваше ли Давид да бъде подчинен на гнева? Или трябваше да помисли и разумно да размисли как трябва да действа по-нататък? Защото
гнева на Давид е основателен. Той очаква, нали, някакво заплащане. Но в Яков 1 глава 20 стих казва: защото човешкият гняв не върши Божията правда. И тук в това повествование се намесва вече жената на Навал, Авигея. Както пише и в Божието Слово, тя е благоразумна, освен че е красива. Интересно, че тя може би върти и цялото стопанство, тъй като Навал, както казахме, той обича голяйте, той е пияница, отделно се държи арогантно и всичко е в нейните ръце. Тогава при нея идва един от нейните слуги и той обяснява какво е станало. Всъщност, преди това можем да кажем, че нейното име значи баща ми се зарадва. Защо е попаднала в брачна връзка с Навал, ние не знаем. Можем само да гадаем. Дали заради неговото богатство, дали баща й е решил да я омъжи за този човек, защото той наистина е заможен, но всъщност е обричан на един ужасен живот, тъй като много е трудно човек да живее с такъв човек. Но тя приема със смирение този начин на живот, тъй като тя просто няма изход в случая. Едно от момчетата съобщи на Авигея, жената на Навал, и каза: ето, Давид изпрати пратеници от пустинята, за да поздравят нашия господар. А той ги наруга, Навал ги наруга, но мъжете бяха много добри към нас и нито ни се случи нещо лошо, нито ни се изгуби нещо, докато ходихме с тях, когато бяхме по полята. Те бяха като стена за нас, както денем, така и нощем през цялото време, докато бяхме с тях и пасяхме овцете. Естествено, че Авигея предприема първата стъпка за потушаване на тази надвиснала буря. Тя се дава сметка, че имението може да бъде опустошено, нищо да не остане, да бъдат избити абсолютно всички мъже от мъжки пол, жените да бъдат отвлечени и цялото богатство да бъде разграбено. Затова тя бързо го вижда в очите на младия мъж, който изразява страх, защото наистина бедата е много близо и трябва много бързо да се действа. Тъй като Навал изобщо ни съобразява, че може да пострада, тя бързо решава какво да направи и намисля начин как да бъде спасено имението. Най-напред тя приготвя щедър дар за Давид. Това се изразява в хляб, вино, сготвени овце, печено зърно, пити стафиди, пити смокини. Това най-вероятно е храната, която е била приготвена за стригачите. Не знаем дали е така и за домочадието. Но под ръка е имала това нещо, тя ги натоварва на магарета. И четем нататък 18-19 стих. Тогава Авигея побърза и взе 200 хляба, 2 меха с вино, 5 овце, вече приготвени, 5 мери печено жито, 100 кълъпа сушено грозде и 200 кълъпа смокини и ги натовари на магарета. И каза на момчетата си: вървете пред мен, а аз идвам след вас. Но на мъжа си Навал нищо не каза, тъй като тя знаеше неговата природа и как той ще реагира. Тук виждаме една аналогия с Яков, който, когато се връщаше в родните земи, той също, когато брат му беше събрал една войска, мисля, че пак от 400 души, и идваше да го посрещне, той пак изпрати подаръци във вид
на овце от това, което притежаваше, и след него вече бяха децата, жените му и самия той. Може би това е един начин за потушаване на гнева, за скъсяване на разстояние между две враждуващи лица, но в случая да видим как е подействало това нещо, което Авигея направи. Авигея предлага този подарък на Давид и на войската му, защото тя не иска разрушение на нейния дом. Тя иска да го спаси, защото тя не е разрушител, тя е създател. Така. Четем по-нататък. И когато тя яздеше на магарето и слизаше под заслона на планината, ето Давид и мъжете му слизаха към нея и тя ги срещна. А Давид беше казал: наистина напразно пазих всичко, което този човек имаше в пустинята, така че нищо не се изгуби от всичко, което имаше, а той ми отплати зло за добро. Значи Давид още го владее яростта. Така да направи Бог на враговете на Давид и така да прибави, ако до сутринта оставя едно мъжко от всичко, което е негово. Той решава направо да попилее цялото имение. И по това време вече подаръците вървят към войската, Авигея също след тях. А когато Авигея видя Давид, слезе бързо от магарето и падна по лицето пред Давид и се наведе до земята. И падна при краката му и каза: върху мене, господарю мой, върху мене нека бъде вината. Моля те, нека слугинята ти говори в ушите ти и ти не послушай думите на слугинята. И ти послушай думите на слугинята си. Тук има един момент, че Давид е Божи представител и той, ако пролее невинна кръв, може да стигне до там, че Бог да го отхвърли. И Авигея знаеше за това нещо и затова чрез своето смирение тя пада пред него на колене, слиза от магарето, пада и казва тези думи. Моля те, нека господаря ми не обръща внимание на този негодник Навал. Ето как нарича тя съпруга си. Защото каквото е името му, такъв е и той. Навал е името му и безумие има в него. А аз, слугинята те, не видях момчетата на господаря ми, които си изпратил. Затова сега, господарю мой, жив е Господ и жива душата ти. Господ ти е възпрял да пролееш кръв и да си помогнеш с ръката си. И сега нека враговете ти и онези, които искат зло на господаря ми, бъдат като Навал. И сега нека този дар, който слугинята ти донесе на господаря си, се даде на момчетата, които следват господаря ми. Прости, моля ти, прегрешението на слугинята си, защото Господ непременно ще направи за господаря ми траен дом, понеже господаря ми воюва в Господните битки и зло няма да се намери в теб през всичките ти дни и да се надигне някой да те преследва и да търси живота ти. Живота на господаря ми ще бъде вързан в вързопа на живите при Господ твоя Бог, а живота на враговете ти той ще изхвърли като отсред прашка. И когато Господ постъпи към господаря ми според цялото добро, което е говорил за тебе, и те постави за княз над Израел, тогава това няма да стане спънка или припъване на сърцето на господаря ми, че си пролял кръв без причина и че господаря ми си е помогнал сам, а когато Господ направи добро за господаря ми, тогава си спомни слугинята си. Както виждаме, Авигея се осмелява да даде съвет на бъдещия цар. Тя е жена. Може ли една жена да спре една войска от 400 души? Интересно, че Бог използва тези слаби инструменти, но в случая е точно така. И тя дава много добър съвет на Давид. И той размишлява върху това, следствие на което той вижда нейното смирение, вижда подхода, по който тя действа, не е както Навал, който наругава на слугите
на Давид, войните по-скоро на Давид. Всъщност тя поема, без да е виновна, поема вината, това, което Навал направи. И тук виждаме пак един принцип. Ако си спомняте тази случка на роба Онисим, който беше избягал от своя господар Филимон. Той беше в Рим в присъствието на апостол Павел. И понеже двамата бяха обърнати християни, апостол Павел го посъветва той да се върне при своя господар и даже по него изпрати послание към господаря му. Но не това е важното. Ето какво той пише в 1 глава, 18 стих. И ако нещо те е онеправдал или ти дължи нещо, пиши това на моя сметка. Без да е виновен апостол Павел, нали, той поема вината за този роб. В случая виждаме аналогия. На Авигея, без да е виновна, тя казва на Давид, че нали, тя се покаява за това, което е направено и един вид тя поема вината. Така, четем по-нататък. А Давид каза на Авигея: благословен Господ Израилевия Бог, който ти изпрати днес да ме посрещнеш. И благословен съветът ти, и благословена си ти, че ме възпря днес да пролее кръв и да си помогна с ръката си. Но жив е Господ Израилевия Бог, който ме възпря да ти сторя зло. Ако не беше побързала да дойдеш да ме посрещне, със сигурност на Навал нямаше да остане нито едно мъжко до зазоряване. И Давид прие от ръката и това, което му беше донесла, и каза: иди си у дома с мир. Ето, аз послушах гласа ти и изпълних молбата ти. Тук е един повратен момент в цялата история, когато наистина гнева на Давид стихва. Той се слушва думите на една жена. Знаете, че положението на жената в миналото не е било много високо, в смисъл не се е зачитало нейното мнение. А ето един такъв воин, какъвто е Давид, той се вслушва и вижда, че има много разум в нейните думи. Той осъзнава, че не трябва че трябва да остави отмъщението, защото Бог е против това. Той приема дъра на Авигея и казва: нека бъде благословен Йехова, Богът на Израил, който днес те праща да ме посрещне, и нека бъде благословена твоята разумност и благословена бъдещи, която ме възпря днес, за да не си навлека кръвна вина. Той е похвала за нейната смелост, за нейните действия, защото е предотвратила едно голямо бедствие. И до тук свършва историята временно с Давид и Авигея. Тя се връща в имението, а когато Авигея дойде при Навал, ето той имаше пир в дома си, като царски пир. И сърцето на Навал беше развеселено в него, и той беше крайно пиян. И тя не му каза нищо, нито малко, нито много, докато съмне. Много странно. Тя, когато тръгна, дали защото нямаше време, тя не каза нищо на Навал. Връщайки се, тя го вижда, че той е развеселен, пирува със своите приятели и също решава нищо да не му каже, защото количеството на алкохол в кръвта му е много висока и е безмислено тя да му каже това нещо, защото като знае неговия сприхав, арогантен нрав, и тя ще си навлече много ругатни, най-вероятно. Не знам дали е имало семейно насилие, но то е достатъчно и вербално да е била малтретирана. И затова тя разумно решава да му каже това на сутринта, докато той е в някаква степен изтрезней. Много жени живеят с такъв тип мъже.
И това е един, може би, добър подход, защото когато мъжа се върне в къщи в такова състояние или го намери в такова състояние, те започват да се пререкават, да си разменят обидни думи и много често това завършва и с домашно насилие, нерядко и с смърт. Затова е много по-разумно, особено сестри, ако има такива, които живеят с такива мъже, да примълчат за момента и когато техният партньор е в едно по-разумно състояние, тогава да дискутират за това, което се е случило. Така. Другото, което може да кажем, че връщайки се Евигея по пътя, размишлява между Давид, нали, прави паралел, съпоставка и с Навал. Тя вижда един разумен човек, един, който зачита мнението на жените, един, който приема съвети, за разлика от нейния съпруг, който е грубиянин, както казахме. И на сутринта, когато Навал изтрезня, жена му разказа тези неща и сърцето му примря в него и той стана като камък. А около 10 дни по-късно Господ порази Навал и той умря. Както казахме, сутринта тя го информира, защото смята, че трябва да му каже. Не може да скрие нищо, защото в едно семейство това е принцип. Но как посреща Навал това съобщение, той не казва нищо, той не почва да я ругае или да й казва лоши думи, но той поради каква причина казва, сърцето му стана като камък. Дали е получил сърдечен удар, нямаме представа точно какво е, но след 10 дена той умира, казват, Господ го поразил. И можем да кажем, че това е една щастлива развръзка на един ужасен брак. И Евигея един вид се отървава от този съпруг. Но трябва да кажем тук, че ако има такива семейства, не може да очакваме, че Господ точно по този начин винаги ще действа и той ще порази съпрузите, които злоупотребяват с алкохол, наркотици, защото може би но това е Божия воля, нали? Божие действие. Да, точно. Това, което можем да кажем, че в Лука 8 глава 17 стих е казано, защото няма нещо тайно, което няма да стане явно, нито нещо скрито, което няма да се узнае и няма да излезе наяве. Има в определено време, той възнаграждава Господ търпението, като променя обстоятелствата към по-добро. Защото има много зли съпрузи и техните съпруги търпят дълго, но благодарение на действието на Святия Дух, тези съпрузи могат да станат много добри, тихи, скромни и смирени християни. Така че защо в едно семейство действа така, пък в друго по друг начин, само Господ знае. А когато Давид чу, че Навал умрял, каза: Благословен Господ, който защити делото за обидата ми от Навал и възпря слугата си от зло. И Господ върна злото на Навал върху собствената му глава. Тогава Давид изпрати и говори на Авигея, за да я вземе за своя жена. И слугите на Давид дойдоха при Авигея в Кармил и говориха и казаха: Давид ни изпрати при теб, за да те вземем за негова жена. Тогава тя стана и се наведе с лицето си до земята и каза: Ето, слугинята ти е готова да служи на слугите на господаря си и да им мие краката. И Авигея стана бързо и се качи на магарето заедно с 5 си момичета, които я придружаваха, и последва пратениците на Давид и му стана жена.
Тук приключва тази история, която е описана в Библията, като че ли е хепи енд. Не знаем, малко можем да разсъждаваме, защо тя оставя това богато имение и какво става с него, не знаем, нищо не пише в Библията. Тя решава да последва Давид, може би да е било любов от пръв поглед или очарована от неговото държание. Той все още не е цар. Той не е цар, да. Но при него вече той има още една жена. И тя е втората жена. Но тя приема това. Тогава полигамията е била широко разпространена. Тя приема това положение. Още повече, че тя решава да последва Давид, който в момента води чаргарски начин на живот. Те непрекъснато са движили насам-натам, където намерят място за убежище, тъй като още се е криел от Саул. Трябва да кажем, че Давид общо имал 8 жени, така че тя остава до края, тя няма и друг изход, но въпреки това тя ражда син на Давид и остава в неговото семейство. И какво можем да кажем като обобщение накрая? Както виждаме, в тази история сблъсъка между два образа, Божия човек, това е Давид, и човека от света, Навал, който, както казахме, светски човек, арогантен, привидно лоялен към управниците, противопоставя се на Божиите хора, те притежават богатство, прокарват техните идеи, забавляват се и смятат, че никога няма да ги постигне бедствие. Давид е Божия верен последовател, той върши неговата воля. Авигея, както знаем, тя е предобраз на църквата, тъй като чистата жена е Божията църква. Тя е посредник между света и Бог. Както виждаме, тя се застъпва за спасението на хора, над които е надвиснала погибел. И тук слугата, който предупреждава Авигея, можем да го приличим на Святия Дух, който предупреждава за бедствията, които предстоят. Това е общо историята, която исках да ви разкажа тази сутрин. Амин.